Здравейте, като ме гледате, аз съм Кроянович. Сега ще оцелявам на някакви Исланди. Е, там ме спавна в водата. И сега тук ще отида до това дърво. Не мога да читвам. Пише you don't have us. Там знаете какво. И така. Това светене тя. Да започнем епизодите, няма да са почти нищо. Да я покажа. Нямам пермишън. Ето. И така. Да се ядем малко дърво. И да започне да... Добре. Не вярвам колко ще има направим, ама късмет. Така скучно. Добре, нищо. Сапли някакъв да пусне. И сега. Така. Събрахме някакво дърво. Което е доста според мен. О, е първия саплик. Трябва да се напусна на peaceful, защото няма да има никаква храна. И оцеляваме. Ето вижте инвентара. Няма да минете, но да ви да натискам О. И така. Те саплинга, това място е хубаво. И аз ще обработя това дърво. Доста. Много дърво. И не знам как ме чувате. Зле и добре. Защото сега не говоря в скайпа и такива неща. Направихме си на лопата. Опа. Сега съм с друг микрофон и пробвам как се чувам. После на клипа ще видим. Повече епизоди с Упи няма да има. И Иван Уайлд, защото се скарахме малко. И така. В смисъл, ние пак се сдобрихме, ама няма никакъв смисъл. Те ни изгрифаха и разни такива. Поне сървъра няма резиденции, нищо не можем да правим. И ми се щепи лопатата. Малко звук. Така. Да уравним тук. Да. Голямото уравнение. Но той е граз дали възможно да пани си. Не. Сега. Тук. Започваме. Да
правим разни неща. Знам, няма да се вижда. Но тъмно. Ще сме и... Сори за това. Малко стол да посъберем. Да посъберем доста, защото ще ни трябва много. И чувам някаква вода, макар че сме на Исланд, чувам някаква друга вода. И това е горе-долу общо взето, че ще играя тук. Няма да са много епизоди, защото е Исланд и аз не обичам много на Исландия, ама е живот. Така, сега тук. Да, и навсякъде дърт. Добре, малко да покопаем с това. What the fuck? Нещо, ама кай. И приятели, най-много 2 епизода тук ще направя и айде, чао.